Здравейте, банда! Искам да ви покажа един отличен сет за спининг, който се състои от въдичка FL Blade 1.98 1.7 акция, фастова пръчка, плюс макаричка размер 1000 FL Excense с карбонов корпус. Макарата е много лека, много удобна. Дръжката се навива към корпуса, не е с винт, което я прави доста по-добър избор. Влакното е ново на пазара, 8 нишково, апгрейд стратегист. Само добри отзиви получавам, аз също съм го тествал и съм предоволен от него. Това влакно ви е подарък към сета. Нека сега да го сгубя, за да ви го покажа как изглежда сгубен. Ето вижте, отново си пасва идеално. Стръскам го. Перфектна за пастърва, както и за кефал. Макародържача. Ето може да видите как се балансира. Балансира се идеално. Пастърва въдичка е много подходяща за кефал и за пастърва на затворени водоеми. Размера на макаричката е 1000 с карбонов корпус. Към този сет получавате това влакно подарък, което мога да ви го навия или вие сами да си го навиете според ваша преценка. И ценичката за този сет е 137 лева, като това влакно ви е подарък. Само влакното струва 29 лева. Ако някой реши, нека да ми пише. Чао за сега и респект да фиш!